off of East and West like this is a game. This ain't no game. If this was chess, we'd be yelling checkmate. They'll never take me alive. I'm getting high with my 4-5. Copped on these suckers, time to die. Even as a youngster, causing ruckus on the back of the bus. I was a fool all through high school, kicking up dust. But now I'm labeled as a troublemaker. Who can you blame? Smoking weed helped me take away the pain. So I'm hopeless, rolling down the freeway, swerving. Don't worry, I'm about to crash upon the curb. Hey, давайте. Слушай, тези лед палове, дали се вижда нещо. Да се повозим из нощ на София да видим как е. Какво е, що е, какво става. Ако не ми е много студено, може да отида на кафе при Боби. Отново. Знаете, Боби на Черни връх има магазинче. Или пък да се повоза някъде. Друга да и София, но още е доста студено, силно вънка е. Фу, 10 градуса. Ако не е и по-студено. Но всеки случай не е топло. Но тези лед фарове сетат уникално. Сетят малко други. Няма никой. Как ще имам това? След това, че да нощта е така. Което не намирате сън, не ви се спи, чуйте какво да правите. Излизате в нощта. В моят случай 2 часа. И се возят. Ето това пътително. Просто фащате в някоя посока и се карат сами. Като внимавате, защото е толкова да си ден. Тъмно е, има пияни шофьори. Така че трябва да се внимава. Сигурно ми вада очите на тия среща, но какво да се прави? Такъв е живота, за да мога виждам. Този черен мизьор е, че е умръл от сутка. Което нали не е много оферта. Днес ги е студено. Направо си го усещам от кокалите. Утре ще ме е тегъл да слекна. Ей, трябва да взема да отслабна. Скоро ще ви снимам клип, как отслабнах с 20 кг. И искам да ви чупите бутона от шерове и лайкове. Защото в противен случай ще взема да си изтрия канала. Тъй като 400 субскрайбера за такива яки видеа, мото влогове, не знам, това не е сериозно. Бичове, вземете се в ръце, дайте ударете някой субскрайб. Е, там долу, под видеото, има един червен бутон, пише абонирай се, субскрайб. Или subscribe, нали, на английски. Тъкнете го това нещо. Това значи много за мен, не само да гледате видеята. Виждам, нали, в една програмка колко видеа се гледат от хора, които са абонирали за канала ми. И колко хора реално не са се абонирали за канала ми, а само ги гледат. Това е една подкрепа, която ако го направите, съм ви много благодарен. Така че, моля ви, subscribeвайте се, защото в противен случай ще дема си закрия канала, честно ви казвам. Това е несериозно, някакви кифли да имат по 20 000 субскрайбера, само защото имат един чит-чит. И говорят някакви пълни тъпоти. Нищо съществено. Нали, аз не ти ви говоря нещо, кое е най-колко съществено, но все пак мисля, че се... ви говоря по-интересни неща от... такъв тип девойки. Макар че сами приятел се бахме, ако направим мото-вок, ще си избие рибата, но нали, това няма как да стане, освен ако не поканим някой джендър, не му дадем някой мотор и да го снимаме в едно от в един от мото-воговете, тогава ще бъде фурор, джендър на мотор.
си щупите по метъра клипа. Но, нали, това се гони, това се гледа. Стъпня, гледа се, колкото по-тъпе има умен, има по-големи олигофрени в един клип, толкова повече се гледа. Това е трагедия. Пълна трагедия. Да, приятели, аз не ви казах къде работя. Работя е тук на срещу Парадайс. Занимавам се с едни въжета. Има етапа на страна, но става въпрос за едни бъжени укачвачи. Това нещо замества шпилките на стандартен монтаж, спрямо когато трябва да укачите някакво тяло, било то осветително тяло, климатично тяло, въздуховоди, табели и така нататък от тавана, да виси и да се вижда. Да, това са въжетата, които, на които аз съм и менеджер продажби за България. Ето тук в шоурума на Daikin, точно срещу входа на Paradise. Някой ден ще ви заведа на работа. Предполагам, няма ви е много интересно, но... Да, и става въпрос за въжетата. Нали, ако се обадите примерно на 112 и искате, или на там на гореща линия за самоубийци, искате да се самоубивате, те ще ви препратят директно към мен, нали, да ви продам едно такова стабилно въже, да може да се окачите и работата да е сигурна, нали, че няма да има грешки. Ето там, в билдинг на Хевринг Ипсен номер 17, където пише Daikin. Е, там работи. Е, тук правят някаква маркировка. Е, пичо, искате ли си вземем един конус? И аз това маркировка. Конусчете. Аре, няма се ли гая. Но това е супер шибана хузгава маркировка. И мерише отвратително. На, направо ще повърна от тази миризма на скафаната маркировка. Да видим, Боби. Тук ли е? Не е ли? О, тук има още мотористи. Има клиенти, Боби, има. И други колеги с мотори. Даже днеска и той е с мотор на работа. А видим, какво се случва тук. Подаваш ли му, бе? Давай, подавам му. А, да не си бил днеска на това долу. Да, колко ти бе? Позът, колко часа? Три. Три? Еба си. Еми, добре, какво? Например... Този скапан кош ли, бе? Този скапан кош. Добре, има... Цигански червени очи. Не бе, бам. Хуйс. Излежда като дяволче. Ето, паняк не иска да ми го даде да го покарам, иначе. Нямаш лево на долу. Нощ на София в 3 часа. Дали има 3-3 половина. Дали има някой изобщо жив. Ще развозим малко. Скъде го колегата. Кара Honda хик-хик-хик. И Honda хик-хик. Fire, Blade, Firebird. Нещо такова ме вече, My Firebird. Не, има скутерист. Ето на тази улица е викат Курвен Штрасе. Не знам защо. И да се абонираш за канала, Олега, да се прибира. Остана и аз да се прибира, сигурно съм единствено от София днес по това време. Толкова късно.
но пък се е яко, защото това вече не ми е чак толкова студено. При поби силно, това бе, това силно, защото спиха още едно месец, бе, 3.5 вече. И ми избива на дебелизъм и агресия. И не ми се спи. Това е лошо. Вече така съм мога да се воза цяла вечер. Жалко, че не съм, нали, някой арабски шейх. Иначе, ще я се воза. Този път съм подготвен, камерата не можава изненада. Имам втора батерия. За да си довърша. Малкото тъпо, безкорно. Въобще. Две таксиста, и до 2000 да ги преврива, пак няма да ми се доспи, което е проблем. Не, бори се, да ти е такова ми днес кафето, къде ми направи. Значи, тази вечер сигурно ще се скубяват болото логове, така че всичко е точно. Върна баня. Тук винаги има пясък. Абе, седите, дали ще ме намразат? 104 часа малко. Възможно. Сега ще вземам съм по-тик, след добре да вече в квартала. Тук от малко след мочи, защото това за мой пък ми е любим тук и няма как да ме го изпърза на фуратов. Но е грешота. Е толкова за мой как да ме го изпърза. Сега вече тук там тих. Като Коска. Е така, лекчо. Все пак, нали, там, където живе горе, съседите не трябва да ме мразат. Защото си друг път се превърна и сега ще пъчваме цяло с някакви камъни. Не ме минало приятно да така, приятели. Това от мен за тази вечер. Този мото мощен блок. И скоро. Чао.